Здравейте, потребители от YouTube. Може да четете, знам нещо, но много съжалявам. Просто много съжалявам за това. Може да четете тук, четете си го. Той някак се стрим или някой не го е стрил, така майка ви сигурно. И това беше, значи плъзнете да си го вижте това. Аз много съжалявам, няма да може да спя да снимам на него, ще снимам нещо друго на Майнкрафт и ще видим. Може и нещо да излезе по-хубаво и добре. Окей. Прочетете го и то ще го има и в дескрипцията. Хайде, чао.